Айде, добре дошли на плажа Врамос. Плажа Врамос. Приготвя, защото има и други жертви. Доста са жертви. Айде до после. Най-добре, майстор влиза, околинския шампион на цялата околия влиза. Ето, влиза майстора на спорта. Това е нашия Катун. Ето, майстор на спорта влиза. Ето, сега влизам и аз. Времето е хубаво, слънце тече, вятър. Пълно е с артисти, плажа е гай. Сега сме на ново място. Ето той ме изтърпа. Сега ям и влизам. Ето там тая Огнян. Ето Огнян карава вълни. Майстора на спорта влиза и той. Цялата група сме тук. Борим се с вълните. Въпрос на оцеляване. Трябва да оцелеем. Ето. Само аз съм на сушата. Ето Огнян добре се движи. Там има кайтови. Ето и там е зад носа и военното пристанище Атия. Кайтови влязоха. Сега влизам и аз. Материята е на привършване. Влязам каскавала и влизам. Тук лепим пластмаса. Ето. Главната табела е тук. Който иска да годи си лепим пластмаса. Липача е тук. Днеска е тук. Ето. Никак не е лесно в прибоя. Никак не е лесно. Обаче при добро желание му се намира начина. Аз съм доволен от днескашния ден. Ето, Огнян. Там има къщички, дават и под наем, който иска може да дойде. Ето момчето от Сливен, браво на него, той успява да преодолее прибоя. Ето ли майстора на спорта, околинския шампион, Тянко. Ето го преодолява вълните. Браво! Браво, Инчов! Ето. Материята е на привършване, обаче още не свършва. Това е добре. Айде да влизам, стига да съм снимал. Айде, отиваме си. Отиваме си, айде. Ела, да се снимем за последно опит. Ето, Катунът е готов.